вашият квартал. Или един друг подобен на вашия. С познатото на всички ни всекидневие. С магазините, с майките, с децата, които по неизвестни причини не могат да се движат като хората. Тоест като хората на наша възраст. Впрочем, нека не навлизаме в подробности. Не по нейна вина, разбира се, сладкарницата пак се зарежда дене. Една космонавтка готова за полет. Шегата на страна, но ако човек се вгледа малко по-внимателно в обективния свят като такъв, ще открие във всеки кът на града, във всяко човешко движение, във всеки дочут разговор, толкова интересни и важни неща, които... Ево гледай пък този. И той си има свой проблем. Как да гледа за пети път интересния филм. Тези тримата също си имат свои проблеми. Животът е наистина толкова богат от към сблъсквания. Далеч по-сериозни от това. Както във всеки квартал, и тук се развива повече или по-малко активно обществена дейност. Явно харесва им. А на този явно не му харесва. И кому ли харесват ревизиите? Но толкова с пъти сме излизали сухи. Както казваше един поет, живот, проблеми, богатство от теми. Какво мислите гледат тези? Те гледат как това богатство от теми и проблеми се претворява от изкуството. Ето тази другарка, тези двамата, тези приятели тук, особено този с диоптрите. Стига, стига! Пълна тишина, стига! Магнитофон. Работи. Кадър 124, втори дубъл камера. Да! Масовка! Кино. Снима се филм. За 5 часа можеш, нали? Степ на край света. Е, ресторанта Мура по-насам. О, по какъв случай, Мона Мур? По случай успешния лабораторен опит. О. Стоп! Къси за мен е добър. Говори, за мен е още едно добро, че мама. Защо бе, какво има? Ами технически нещо не е. Случва се. Е, Гуна, още един. И първото полувреме. Е, Узеби, ще го гледаме до вечера на малкия екран. И на мен как ми се объркат работите. Рогарите се, пръскайте! Като си помисля само, как ми стои празно мястото под козирката. Освен това, малко ми е празно в дъното. Митко! Да! Кога ти е празно? При Мона Мур. Трябва да мине нещо. Абе, къде е оня с велосипеда? Его! Тук дай мине в предишния кадър. Ама не се виде. Ма не може така, бе. Трима статисти и половина. Няма ли кого да пуснеш? Не може така. От въздух изкуство не се прави. От нищо. Тато! Да? Къде ви има соката? Нали знаеш? Бюджета. Бюджета. С трите маймуни няма да ловим. Ангелари! Да. Имам още само 20 минути. Стига с тая халтура, бе. Стига с това халтура? Ще ме уволнят от театъра. Добре, бе, Гълъбче, още малко. Нали? На край света по-силно. Степ, на край света. Как е? Цвете, мило, цвете красно. Кой те тук посреди? Ей, там трябваше да бъдеш. По-бавничко. Ало, къде бе? Къде бе, младежите? Ами, да погледаме. А, няма да стане. Я, хайде, към апертива, бързо, хайде. Стой! Чакай. Трябва ми една боя. Каква боя? В едината имаме. А. Разбрахме се. Такой от вас ще му каже малко безкористна помощ. За какво се отнася? Отнася се за следното. Един от вас трябва да изиграе на роля. Атанас! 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 Излезете късмета. Значи ви си бил артист? Да. Чудесно. Играл е врана. То пише аз какво съм играл. Те не знаят. Пък и ви се млад човек. Още в 23-та година в Южно-българския театър. После с Матей Хоновов. Да. Много добре. Значи заставате тук. Вижте какво. Ви само ми обяснете образа. А аз ще го интерпретирам. Да. Добрият асистент умее да предугажда хрумванията на шефа. Какъв е? Митко! Да, така. Да. Но това не е лесно и често е въпрос на шанс. Това ли? Ама той играл, бил актьор. И точно това от 100 км лечи, че е бил актьор. Това ще е по-интересно там. Ева не е дългия с очелата. Вижте какво е догарил... Гиржиков. Да. Мисля, че то да. Се става. Вижте какво тогава, Гриджиков, режисьорът каза, че вашето лице е познато, характерно и да ви изпълня за нещо по-сериозно. Както прецените. Аз съм на разположение. Точно така. Значи оставате на разположение, докато аз ще ви повикам. Ако обичате вестника. Групата Роста Китка. Другаря. Аз ли?
Другара Сочелада. А ти? Аз ли? Именно. Ти бе, ти бе. Айде, мога. Може и с букета. Айде. А, остави, остави. Значи, заставате тук, вземете този вестник и го четете. Аз съм го чел. Вие сте го чел сутринта. Сега пък се правите, че го четете. Ясно? Вижте какво. Да. Аз ще бъда в оперативна. Да, да. Щом ви потребвам, да. Нали знаете? Не е приятно да те оставят на разположение. Атанасе, какво стана, бе, а? Аз съм за следващия кадър. Роличка една. И значи, мон капитен стана артист. Ала, Рипи, стягай се. Твой ред е сега. Хайде, готов. Ало, друга, размъкне телефон. Да. Искате ли да се снимате? Не боли и се плаща. Друг път. Защо бе, другаро? Само минавате от тук, 10 минути работа и после ще докарате приятелката си на премиерата. Тоест това светло петно на екрана съм аз, а? Никакво петно. На фокус. На фокус. Моля, моля. Чакайте. Ао, къде? Аз живея тук. Живееше. Фил. И откъде от да мина си? Видя ли бе, човекът се натиска и се дърпаш. Без нас. Знам ви кина жиите. Моля. Без обобщение. Митко Гранчаров. Кого е излагал? Добре, бе. Заради кодова ще може. Какво да правя сега? Сега, заставате тук и тръгвате в посока на киното. А, това ли било? Свободно. Не са за теб. Айде, бе, пиле. Какво стана? Като ти махна с ръка и тръгваш, може да се поздравите с другаргата. Хайде сега, иди на мястото си. Деца, мене гледайте. Старица, разбрано? На мен ли? Именно, от мене готово. Хайде, деца, снимаме. Готово? Бай, Пешо. Къде е, бай, Пешо? Сега, бай. Готови сме? Айде, къде ходиш, бе? Готов съм. Виждате, че си готов. Само сенки. Гаранция за успеха на един филм е участието на кинозвездата, чието чар упражнява неотразимо, бихме казали, хипнотично въздействие върху тълпите от зрители и главно зрителки. Но истинската звезда трябва да притежава и висока интелектуалност. Шведска, Боже, вносно. Истинска шведска, не от Ловеч. В кройката има нещо такова, което никой е друга, само тя. А методи казва скъп. Е, може да е скъпичко, но за една актриса това не е лукс, това е необходимост. Може ли за малко да спрете да говорите? Изобщо звездите си имат свои грижи, които изглежда са съвсем различни от грижите на незвестите. Ама можеш ли да улучиш, когато ги пускат? Хайде, хайде, по-живо! А за разлика от небето, тук на земята звездите са малко на брой. Подавляващото мнозинство сме от рода на незвездите. Тъй, че тази другарка тук няма какво да се сърди толкова, ако грижите й не са обект на всеобщо и всестранно внимание. Оливия Ремон! Хиде, мама, снимаме! Готови сме! Внимали, деца! Тихо! Войната започва! Магнитофон. Работи. Кадър 124, трети дубъл камера. Да. Тръгвай! За 5 часа можеш, нали? Степ, на край света. Е, ресторанта Мур е по-насам. О, в какъв случай, мода Мур? По случай успешния лабораторен опит. О! Стоп! Големи сте! За мен е екстра. Добър! Слава Богу, ще хванем второто по време. Казахте лабораторен. А? Лабораторен се казва. А. А. Аз никога не казвам лабораторен. Така се чу. Сега, ако ще си играем... Сега? Айде. Хайде. Хайде още един път, докато е топъл. Можем ли? Можем, готово. Масовката, болеста. Ало, младежите. Девойче, много добре. Стария. Те стига малко по-нагоре. Ало, смагнета. Така. Живе, този контакт, колко пъти ви казах да го правите. Ами в базата ти... Базата, базата? Ние ще оперем пешки. Къде си му тази стой микрофон? Няма да ви го никакъв подарък. Първо! Готови за снимка! Оп, готови! Можем ли? Можем! Дигай! Може ли един момент? Да. Това трябва да е той, авторът на сценария. Първата струнка, която е трепнала. Така да се каже, главният виновник за всичко. Когато той се появи... Кажи. Аз мисля... И те мислят... И тя мисли...
И те май мислят същото. Лицето е на лице. Изобщо, ако не имаме интуицията, всички мислят, че този приятел не стига, дето им е написал един лош сценарий, но и е дошъл да им сриви изпълнението на плана. Мисля си, дали няма да стане по-живо, ако тя, например, го дръпне за връзката. Ей така. Струва ми се, че... А? Ани, едно предложение на автора. Опитай се, като се пригушкваш към него, да го дръпнеш за връзката. А не може ли да я навия на пръстите си така? Това обогатява. Да я нави. Може. Задръж. Той няма връзка. Верно бе. А не може ли? А? Не може. Вече сме го заснели без връзка. Жалко. Тогава малко повече ирония от нейна страна. Да. Ирония? Ако може. Как да не може, тя иронията владее? Ани, едно атомче ирония повече при Накрай света. Или при Манамур. Правилно е. При Накрай света. Правилно е, Накрай света. Накрай света. Степ, Накрай света. Браво бе, царица си. Можем ли? Можем! Хайде. Света. Накрай света. Така. Можем ли? Можем. Пали. Всички по местата готови. Май Пешо. Кажи. Май Пешо. Си има уважението си. Ало, масовката. Тук гледайте. Право в малки мул. Хайде, хайде по-бърж. Дай малко надясно. Дяло. Абе, твой дясно, бе. Абе, Сирио, що не имаш, бе? Дал съм го, бе. Абе, ти да се представи за режисьорът на медалите. Аз не помня такова нещо. Молец, молец. Що ти в тези джинсите, жена? Хайде се. Я не се смей, бе. Ясно. Еузебио. И забравихме името, само че много добре го помня. Гледа го в един исторически филм. Ясно, те пък за него. Актьор. Но мислим си, какво става с тези звезди, с тези психози? Хайде, децата, простено да им е. Но ние, възрастните, не можем ли без... Ще кажете, не можем. Добре, тогава поне не можем ли по-малко да живеем с глупости и повече с високи, човешки, умни неща? Детинщини, наивности, фантазии, така ли? Час! Карле! За 5 часа можеш, нали? Степ, Накрай света! Е, ресторанта Мур е по-насам. О, по какъв случай, Мона Мур? По случай успешния лабораторен опит. О! Стоп, стоп, стоп! Виж какво, Гранчаров. Да. Или ще имаме втори план като хората, или няма да имаме. Защо? Какво е станало? Вървят като сумнабули. Ми, трябва да правят нещо. Може момичето нещо да си оправя чорапа? Стига с този чорап. Правено е. И ние сме го правили. Пет пъти ме го пробуташ. Напрегни си малко сивото вещество. А не, ламал. Да. Това с пригушкването... Добре. Да. Само, че потърси го още малко. Нещо какво да изложим в ръцете на нея. Едно питанце ми трябва. Какво? Цветя. Цветя. Минала е покрай цветаря. Обича красивото. Изобщо работи за образа. Да. А какво ще каже за това да изложим в ръцете цветя? Цветя ли? Може. Може бе. Може. Писнем от рисовски фукни. Ще стана хамали в Бургас. Че стани, мама. Стани. Стани ти, бе. Но режисьорските хрумвания са закон. 600, а пък аз ги давам по 30. Колко желаете? Дайте ми 10 броя да видя как ще стане. А, 10 са малко. То зависи, разбира се, колко ви е близък именник. Да не е за погребение. Нещо такова. О, всички сме за там. Никой няма да избяга. Червени или бели? Ами... Партиец ли е покойник? По-добре ми дайте бели. Гледай, бе, гледай. Мухи без глави. Да, бе. Тая пък каква е? Тая пък какъв е? Абе, дай ме трошат държавната пара, бе. Трошат не е ми. Барим да издаш нещо, а то... Я ги виж, ние. Троянската война гледали си? Не съм я гледал. Ами, кой си гледал тогава? Нищо не си гледал. Не жалят хората парите. Истинска война. Народ. 10 000 души най-малко. Цял град изгориха. А един като го наръчка с копието, през гърба му излезе. Това се казва изкуство. Това си искам и сурлъка, бе. А тия по 100 пъти едно и също нещо повтаряш. Мани ги, загубен работа. Аз какво ти казвам на тебе? Ами он е филм, другия. Как се казваш? Де царя става, бе? Да. Дето съдията трябва да осъди незаконния си син. Е, запускай така, бе! Чакай, за какво приказваме? Ама го осъди и след това се самоуби. Е, това беше филм. Билети не можеш да си купиш. Е, вълнува.
Ем висок художествен. Ама и ти ги вече имаше. Така нареченият среден зрител. Кой е прав? Той или киното? Във всеки случай той разполага със средства за самозащита. И се снима такъв. Това ще бъде новия широкоекранен полнометражен филм с заглавие Здравей, Мил. Временно заглавие. Временно заглавие. Така. Ето, че млад човек изтича към девойката, която вече нетърпеливо го чака на стъпалата на киното. За 5 часа ще можеш, нали? Казва и той с поглед, в който се чете нещо повече. С теб, на край света, отвръща му усмихнато тя. И от чувството, което се чувства... Не, тук не е хубаво, тук има повторение, но аз ще го поправя. Така, всяка тяхна мимика ни облъхва една увереност, увереността, че двамата млади Иляна и... Борис. Борис, така, най-сетне ще отидат на край света през трудности и борби, за да осъществят своето малко човешко щастие. Защо малко? Може голямо, може и голямо. Голямо. Да осъществят своето голямо човешко щастие. Стоп, чува се глас, това е гласът на един от двамата създатели на филма. И ние ще използваме интервала между два, както казват хората на най-масовото изкуство дубъла, за да му зададем няколко въпроса. Чужденците изглежда също живо се интересуват от нашето кино. Ако се съди по кожусите. Ти бих така и шла на конец свят. Шкоре ли ти не слиши? Да, да, ще барим един път. Момент, пани, ръчичката може ли? Стоп. Добре. Аве, но е Гранчаров! Аме! Аман, стига бе! Всъщност това е най-главното и аз мисля, че вие правилно сте ме разбрали. Това е една приятна, забавна история, която чрез верига от недоразумения и режисьорски хрумвания, да, чрез фойерверки от смях. Разбирам, разбирам, нещо като амур, мон амур, да? Да, и още много други. Хайде, моето момиче, че работа ни чака. Добре, довиждане. Довиждане. Гранчаров! Всички на място! Започваме! Приятно ми беше да се запозная с вас. Мене също с един виден наш писател. Довиждане. Масовката готови! Той, той! Никаква чупка! Нали се разбрахме? Нали казахте само 10 минути, а сега... Само още веднъж, още веднъж. Майка и баща. Айде сега, мойто. Оп, дигни кръчец. Оп! Видели, бе! Голямо рамо. Леко. Да излезем от късмата. Добре, сега трябва да измислим нещо интересно. А, разгри корница. Дай корница, моето момиче. Ама, пусни корница. Абе, слушай, моля ли се, да съм за работа. Ама, много... Абе, какво нещо право, бе? Пусни корница, бе! Ето това история. О, тогарче. Когато киното си науми нещо, няма сила, която може да го спре. Ето така. Сега вие двамата ще носите този корис нататък. Сякаш сте младо семейство, което сега си урежда гнездото. От тук нататък. Хайде, стига си му такте. Като ви кажа и тръгвате. Другарю, дядка. Другарю, аз мога ли да кажа нещо? Може, що да не може. Аз майче сбърках. Какво сбъркал? Държал съм вестника наопаки. Как наопаки? Наопаки? Как може такова нещо? Ти от сцепление разбираш? Ти слушала си? Бил съм кадрови офицер. Той е ли? Куце! Какво има? Абе, ти не видя ли ме? Какво? Ми това дед го е направил другарът. Какво е направил? Чел вестникът наопаки. Айде бе, той сам ли те казва? Вярно ли бе, другарът? Верно. Понеже не носи очилата за четене. Ей, какво ще правим тогава? Ами ти знаеш ли колко струва една провалена снимка? С твоята пенсия, кога ще я платиш? Стой си сега на мястото. И изпълнявай всичко най-точно. Дано другите снимки станат да не се размине. Той е верно, разбрано. Готови за снимка! Тихо! Али! Хайде, хайде! Не ми дишай във врата, че ме спиртосаш. Абе, знаеш, тези цветя нещо... Я, махни цветята. Не ми харесва. И правилно. Можем. Готово? Магнитофон. Работи. Кадър 124, пети дубъл камера. Да. Първай! За 5 часа можеш, нали? Степ на край света. Е, ресторантът му е по-насам. О, по какъв случай, мон амур? По случай успешния лабораторен опит. Стоп, стоп! Опитът успешен, дубълът... Всичко се наблъска, отзад стана и на нетия работа. Ангелари, да. Това старец не прекъсвате ми се наслагва там. Кой го измисли това старец, бе? Добре, добре. А, добре. Готови! Ало, масовката по места! Я! Стареца! Я отстъпи малко назад. Не, бе, на твое напред, бе. О, Боже, Живки, я иди го приточи. А, така, дай го навътре си. Надясно. Още. Другарко! А, така. Колко струва една снимка?
Каква снимка? Ами тия тук, дето ги правите. Много струва. Колко, колко? Много, много струва. Стой така. Хайде, стига, добре. Живкия клап. Ей, тая другарка там в дъното, малко по-назад. Давайте, давайте, че. Хайде, давай. Тук, макар и да не познаваме издано спецификата на седмото изкуство, но струва ни се уместно да се доверим отново на своята интуиция, подкрепена този път от познатата мъдрост за многото бабе и хиловото дете. Не, не, не тук. От тук. Забрави за плакатите. Тръж, бе. Не се вижда. Отвори оператора. Добре ли? Къде сега, бе? Нещо му е лошо. Да почине малко. Али, сега лошо му е. Какво сега? Ще снимаме ли? Седнете, друга. Старица не е добре. То ще мине. Ще мине. Благодаря. Другарю, колко струва една снимка? Какво снимка? Ами тия тук, дето ги правите. А, много. Много, много. Не бил добре. Аз да не съм добре. Нещо го сменим. Гранчаров! Гранчаров! Отиди за табелите. Айде, сяпа за табелите. Когато ми трябва, винаги го няма. Няма ток за камерата. Ново 20. Я, дайте 5 минути на хората да влязат да се посоптят. 5 минути почивка! Тук е. Нали може две думи с актьора? До сега имахме великолепни шансове, но главно поради неточната стрелба... Чакай, бе! Аз не искам да се меся, както не обичам и други да се месят в моите работи. Да. Но един нюанс. Там, когато казвате това как беше за... Кое? Ресторанта. Ресторанта му е по-насам. Именно. Това амур може още у Борис да получи една двусмислена интонация, за да може Ирина да я подхване. Моля ти се сега ли? И да звънне вица. Да. Защото тя е по-предприемчивата, по-активната страна, а той... Той като учен е малко разсеян. И как да ви кажа, а пък от друга страна е влюбен. Ага. Това са двата полюса, вижда, той секо колеба е. Въобще, трябва да се върви по ръба на браснача, да не изпадаме в шарш, но и да не минаваме в битовизъм. Защото битовизъм е смърт. Смърт, смърт. Да. Е, дядката майче го откърт. Дядка! Е, какво му стана на този дядка? Дюгар Голов, Дюгар Голов, я вижте. А? Каква е, бе? Дядка! Какво стана, бе? Отивай за вода. Къде? В оператива, бързи, бе. Това е криза. Трябва да потърсим лекар. Да, да. Като дойде до нова страшното, втурваме се да помагаме. Но до тогава не се и забелязаме един друг. Кой как е, какво му е. А понякога еди такива весели шегички си устройваме, че страшно става човеко, както е казал поета. Спокойно. А така. Къде отиде оня, бе? Ама не можеш да няма лекар тук. Абе, ние сме си лекари и аптекари, бе. Я, мон капитан, я вземи това нитроглицеринче и го бутне под езика. Я дай му го. Да. Я, деде, отвори сега широко устата. А така? Спокойно. Друг път ставало ли му е? Ставало. Ставало му е. Ама нитроглицерина, нали гърмеш? И ние ще гръмнем. Добре се насъдихме. Какво му е? Прилушавам. Момент, оставете го на мен. Дядка! Снимката излезе успешна. Вестника не се вижда. Всичко наред. Отвори очите, бе! А, така, няма нищо, бе! Ти какво, изплаши ли си? И как така? Офицерът се плаши. Ние се пошикувахме, а той ни изкара къла. Я, можеш ли да вариш? Хайде малко. Бавно, бавно. Бавно, а така. Хайде, а се простъпиш малко. Поместата! Да почваме без старица. Видели ли? Тия твои шеги. И после се чудиш, то не мога да живее с теб. Мисля, че ме ми се живее с мене си. Другар Гранчаров, моли ми се. Но смъртта си е смърт.
А надеждата за една последна роличка е още жива. Е какво? Защо да не зарадвам един старец, особено след като за малко не сме уморили приятели? Когато съвестта ни бодне, ставаме временно добри. Не мислил съм нещичко за вас. Ама роле! Нещо такова. Бъдете спокоен. Аз като кажа... Значи 8:30. Точно. Довиждане, догава. Довиждане. Масовката по места! Здравейте, колега. Здрасти, здрасти. Праза. А сега как си? По-добре съм. А, така, миличък. Само нещо. Знам го аз. И на мен сърцето ми като каже... Докато не дойдат от поликлиниката, не викнеме каварна лива и докато не взема едно нитроглицеринче... Защото много си пушил. Пушил? Можем ли? Ами праза. Стига пъти стоя празва. Ето ти праза. Ти бъди доволен, че прескочи тръпа. Аз така веднъж не ме пристрелям в черпан. Имам реплика. Обвиняеми, ти стреляли? Добре, макът ма стегна жабата. И аз като изписках, ти стреля лю-лю-лю. Стана ми се резил. Но сега вече се оправих. Нищо ми няма. Хайде сега, починали си. Хайде. Хайде. Хайде, полекичка. Хайде, полекичка. Хайде, хайде, хайде. Трябва малко повече тук да има човек. Повече воля. То тъй, ако от всяко промушаване се умираш, много не е промушавало. Че и папа да го промушава. За 5 часа можеш, нали? След на край света. Е, ресторанта море по-насам. Стоп, стоп, стоп! Абе, къде го държиш чак там? Ела го попи тук в обектива. Да си сигурен, че ще влезе. Аз се така го държа. Е, как се така, като го видяхме? Атанасе! Ей, оправи си хората, че дяволите ще ви вземат. Хората! Е, не мога повече, закъснявам. Ами, мене питваш ли ме? Ангелари! Да. Трябва вече непременно да се обадя в театър. Е, добре, да обади се. Само, че не отъзи, този май не работи. Е, от онзи. Гаси! Кони гаси! Сега, след като сме понесли корониза, смятам, че законът за брака... Право ли следвате? Сега той отговаря, че да, познала е, защото той учи именно право втора година, на което тя отвръща, че не би било зле в техния факултет да въведат добрите обноски като задължителна дисциплина. На което той пък отговаря, че те имат такава дисциплина, но че той бил освободен от нея с медицинско. Какво медицинско? Завродено добро възпитание. И все пак, когато се поставя Ребров въпроса за запознаването... Приятно ми е. Приятно ми е. Телезапознаване. Бас, държи, че сте от Мей. Печелите, Бас. Вие тук факултативно, а? Да, хобби. А не ви ли е страх, че мога да ви направят кинозвезда? Гледай сега. Лелю ми, слушай. Ама Лелю ми. Мога да разбера какво съм направил, че се държи така. Тя каза, че ще дойде на Княжевската спирка. Айде дойде. После 2 седмици ме лъга, че била в командировка. Аз знам. Била със Стефан. Верчето ми потвърди. Видали се ги на езовира? Тебе иронизират. Ти какво каза? Внимание, масовката! А тя какво каза? Ти какво каза? Гледай, балелю ми! Аба балелю ми! Какво каза? Ясно е какво е казала. И изобщо всичко е ясно. Те са на язовира, тя го иронизира. И леля Мими първо не може с нищо да му помогне и второ, що и трябваше да ги запознава. Ще кажете, смешен е. Та кой влюбен не е смешен? А този и смешен, и влюбен, и нещастен, и тя не го обича. И това е всичко. Цял кош от проблеми и то големи, както е казал поета. Още ли чакаме? Еми... Ало, догарче, приключвай. Нека говоря. Ало, ще се барим от другата.
което ви кесте ми. А, така, голям да порастеш. Вземи сега за услугата. Не искам. Айде, без назлами, де. Не искам, само ме качи да погледам. А, няма да стане. Това не е луна парк. Само за малко, моля ти се. Добре, дай ръка. Айде. Айде, де. А, ма те дигат. Кой дига? Те, чичковците. Що дигате вие, бе? Я седе веднага долу. Айде се. Оп, опа. Служи сега тук едно толкова. Този ще напредне. Кестените свършиха работа. Сега ще навири един нос. Няма да може да се говори с него. Шишко с каскета, какво прави? Ай, ай, бягай сега, че ще ни бият и двамата. Бягай. Кочечко му е, не искам ми да кичко. Айде да ви няма. Да, него може, а нас не може. Да, аз му купих кестени. И, ама как познаха. Издигнаха го за малко и... Какво да ви кажа? И аз не мога да разбера нищо. С нима се разбъркам. Я, Милки, здравей. Ти не си ли заминала? А, не. А някъде друга да ли влезе? Не. А какъв е този корнис? Нещо да не? Ами... Сега е така, накупам всеки носи част от мобилировката. Тъй ли? Тъй. Ами запознайте се. Извинявайте, че съм така. Приятно ми е Минков. Пепеляшка. Какво? Каквото чухте. Щом баща ми е пепеляшки, аз съм пепеляшка. А, ясно. А какъв е този филм? Кофти, не е интересен. Защо сте се спрели тогава? Ами, чакаме една приятел. Да, все същите актьори. А, знаете ли последният виц? Нашите актьори били ангажирани в ко-продукцията Джордано Бруно. Ще ли да играят инквизицията? Ау, закъснявам. Довиждане, чао! И непременно ми се обади. Ей, ги там, държи. Аз забрави да ти кажа, мечта ми е послужени. Абе, специално чакате. Още една репетиция. Само масовката. Тръгвай! Неприятно, но на лъжата краката са къси. Що се срамува от приятелката си, че работи? Добре! Обратно по местата! Е, какво сега? И чапах толкова. Ама сега ще взема корниза, ще го хвърля и развод. Голяма работа, да? А? За една пепеляшка там. Не мога да я понася. Когато бяхме в Тунис, когато бяхме в Алжир... Защо сте приятелки тогава? Приятелки. Бяхме в един курс по рисуване. Тя е влязла, вие. Голямо чудо. Но не и малко. Май поизбързахме с укорите и пословиците. А сега той говори, разбира се, че това с връзките не от вчера и че още майката на Ахила ходатайствала през Зевс, който и се падал роднина, да помогне на сина и в боя за Троя. Вижте какво. Престанете, защото имам алергия към сълзите. Ами така да? Изприщвам се и после... Ето на. Започна, на. Вижте. Слушайте. Аз два пъти съм кандидатствал и чак на третия път ме приех. Казарват. И даже във формуляра написах професия кандидат-студент. Вие знаете ли новия виц? За Джордано Бруно. Не за Джордано Бруно, за поправене на настроението. Това е номер едно резултат, съмнителен. Опитай с номер пет от същата серия. Докторо, докторо, отворете вратата, моля! Това е вече друго. А сега слушай моята команда. Запознай се, Ат Минков, два. Никола. 1-0 за нашите славни момчета. Победа, драги момчета! Победа! Взяли, взяли! Само 22 минути и по всичко личи, че в тази момчета... Чакай, бе, слушай! Ние сме почти осигурили победата си. Или, както казват около мен, не ни мърда. Е, макар да мълчам! Кому принадлежат лаврите? За това ми е трудно да кажа. Топката бе прекрасно прехвърлена, отлично тренирана. Аз като кажа нещо стане. Аз се ли ме разправя? А добре, че ти заварих. Сам ли си? А тогава аз ще говоря, ти ще отговориш само с да и не. Добре, както искаш. Ти ще говориш, той ще отговаря с да и не. А ние ще се правим, че не разбираме за къде бързаме толкова. Чакай, бе! На нашата отбрана храбро пресича всеки опит за стрелба във вратата ни. Значи на нашето място в... Сега ще ти кажа в колко. Кажи, кажи. Елицко, кажи, ами искате да ме бият. Какво има, бе, деца? Защо го гоните? Защото много се фука. Зъбките ти. Аз не се фукам. А, не се фукаш. А там с кестаните? Хайде, хайде, върви при тях. Нищо няма.
направят. Хайде! Ей, Кърки, слушайте! Деца, колко са различни от нас, алявичко. Едно куче и всичко е забравено. Да можеш и някак си хората да стават възрастни, а душите им да остават детски. Чисти и прозрачни, както е казал поетът. Катастрофа, драги слушатели! Айде! Чакайте! Един на един! Чакай! Ужасен мал шанс. Чувате ли как мълчи един стъпло? Топката е отново в центъра, но има още цели 20 минути. И да се надяваме... Ама това твоето на нищо не прилича, трябва да прилича. Ми чакаме те, тук 100 души. И в театъра ме чакат. Какво да правя, вече не знам и аз. Ама, стига, бе! Вижте какво, бе, ние мачки се слушаме и ни работа ще вършим. Всички по местата! Хайде, хайде, по местата! Масовката! Готова! Пали! Пай, Пешо! Пали! Дай клапа! Пали! Хайде! Бегай го тук. Хайде, Живке! Живке, клапа! Работи! Кадър 124, седми добъл камера. Да. Масовка, тръгвай! За 5 часа можеш, нали? Степ на край света. Е, ресторанта му е по-насам. О! Стоп! Стоп, стоп, стоп! И какво? Какво? Какво е това? Кое? Ви си усмивката. Хайде, моля се, без обиди. Не, знам, че си разстроен. Ама, съсредоточи се малко, бе. Стигни се. Ма експозиция няма. Добре, добре. Хайде, започваме! Няма бленда. Сега пък... Ще изчакам. Nous avons tout le temps encore. Tiens, on tourne un film? Oui, nous avons une production assez grande. Bon, sûrement, je crois bien. Oui. Mais vous savez, les gens du cinéma, c'est pas tout la même chose. Oui. Французът ли е, другаре? Да. Сигурно е на гости тук, а? Да. В хотела? Да. Красе! Красе, лама! Non, une simple curiosité. Ела, мама! Тя учи френски. Слушай, мама, чичкото е французин. Mais la petite est très gentille. Sa mère est très fière, car la petite apprend le français à l'école. Oh, tiens, bravo. Et alors, ma petite, mais dis-moi bonjour. Bonjour, monsieur. Кажи-ма още нещо, дей. Кажи-ма още нещо. Vive la grande révolution d'octobre. Oh, la la. Още не сме се намислили ли именно събираме пари за костюм. Казармата, дето прече, но... Само нямаме кой да ни пише текстовете. Ето това, например, на какво прилича. Подарих ти часовниче, часовниче, разковниче, да ти казва всеки час, че те любя аз. И това нещо се повтаря два пъти. Ние го минахме на е-е и стана по-добре. О, извинявай. Нищо, нищо. Но имаме една. Един приятел е композира. Много смешно. Той учи физика, но я направи бомба. Момчетата като я чуха и се шашнаха. Ето сега. Е, как е? Добре. Какво стана? Нищо. Майор Петров. От поделението. Стой така. Още ли е там? Още. Видял ли ме? Майче ми. А сега? Сега какво правя? А на къде гледа? Каква е тематиката? О, не знам, нещо там. Бройка да презапише година. Това е за текста. Държа за него. Защото иначе се разрушава цялата ми концепция. А за другото... Това е лесно. Ще го оправим при монтажа. И както казах, ще трябва да се тушира смеховото начало и да извадим напред лиричната линия. А това е още по-лесно. Аз мисля само друго нещо. Това... Абе, това влиза ли в кадъра? А? Кое? А, това не е на фокус. А, не е на фокус. Къде си гледал тогава? Що бе, аз мисля, че това е по сценарий. Искаш да кажеш, че си чел сценарий. Хайде сега, моля си. И освен това, те го закриват там при Мона Мур. Не го закриват, махайте го. Абе, като ти кажа, че го закриват, закриват го, бе. Едно невни мания и ето последствията. Защо? Малко не уврели съм. Мани ти тая. Пепешо. Да. Пепешо. Пете. Магди това там. Поли, айде, теги. Батил съм аз от този неореализъм. Сними, парижи. Не цялото бе. Само пожарната? Само пожарната.
Квартирата съм добре. Mm-hmm. При Леля съм. Ами, щом Лелята осигурила квартирата, значи въпрос само за работата. Mm-hmm. Работа ще намерим и себе спокойно. Вече имам 1000 идеи. Знам една кооперация за детски играчки, дето може да наредим нещо. Имам един приятел в спортото, който... Абе, какво правите там, бе? Спите ли, бе? Глупак! Не виждате ли? Извинете, не исках. Не исках, защото не гледате на къде се въртите. Ще ви изхвърля. Аз сам ще си отида. Всичко най-хубаво. Гранчаров! Да! Прощавай. Е, как прощавай? Така ли ще свърши? Не може ли нещо да... Жалко. Моето момиче, ако обичаш. Хайде бе, хайде сега бе! Ще взема да късам и да хвърлям. За един нищо и никакъв кадър се му даме толкова време. Хайде, хайде, започваме и свършваме. Слушай, бедрос, този транзистор ще взема, ще го... Слушай го в джоба! Актьорите по местата! Хайде сега пък, актьорите. Ние от кога чакаме? Камерата готови ли сме? Готови, тужур. Дигай. Ангелари, мисля, че се разбрахме. Аз повече не съм ви необходим. Освен това ме чакат. Съюза. Е, хайде. Готови! И мярката? Молите се. Давай! Масовката по места! Пълна мобилизация! Магнитофон! Работи! Кадър 124-8 дубъл камера! Да! Масовка! Давай! За 5 часа можеш, нали? Степ на край света. Ресторантът му е по-насам. О, по какъв случай, Бонамур? Е, по случай успешния лабораторен опит. Ей, ама как го казаха? Стоп! Е, най-после, бе. За мен добър, за тебе? Екстра. И композиционно беше, и подвижение екстра. Няма какво. Как е звука? Добре. Идеал Петров. Кирия, да дадим му след. Как беше? Абе, ще го видим утре вечер, шафа. Утре сутринта в 8 часа всички в ресторант Бонамур. Амур, бе. Амур, де. Бившото механоли там, дето беше. Значи край на снимките. Да. Край на снимащия ден! Масовката, картите! Край! Карето ми е карето! Ей, ей, ей! Ще ме откараш поне до стадиона. За тебе винаги. Давай! И утре точно 8:30. Пред ресторант Амур. Както е казано, 8:30 точно пред ресторанта. Гранчаров! Да? За утре чужденеца! Разбрано. И с това един снимачен ден е завършен. Въжето се навива и това, което е било допреди малко снимачна площадка, отново става обикновен тротуар. Нещата добиват браузбе, нормалния си вид и ритъм. Спознатите ни хора, случки и проблеми. Животът тук вече е отразен и претворен в изкуство. Така че сега вече може да си продължи необезпокояван, такъв какъвто си е бил. Във вашия квартал или в един друг, подобен на вашия. Thank you.